Здравейте, вие сте с Sky Gym, аз съм Йоана. Днешната тренировка ще бъде за стегнат гръб. Преди това обаче, както винаги, започваме с 10 минути кардио упражнения. Последвайте ме! Ще ви покажа днес първото базово упражнение, което е издърпване на скрипец зад врата с широк хват. Изпълняваме това в 4 серии по 12 повторения. Препоръчителната почивка между упражненията е 3 минути, а между самите повторения 1 минута. Второто упражнение в днешната тренировка за гръб е издърпване на скрипец към гърди. Килограмите могат да бъдат между 5 и 15, изпълнява се в 4 серии по 12 повторения. Третото упражнение от днешната тренировка за стегнат гръб ще изпълним на този уред гребен тренажор. Изпълняваме това упражнение в 4 серии по 15 повторения. Днешната тренировка завършваме с кардио упражнения. Ще използваме пътеката за тази цел. Ще потичаме 15 минути. Това беше за днес от Sky Gym. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!